Предизборна агитация в деня на вота. Това откри екипът ни в плевенското село Буковлък. Знаете, там и при предишни избори имало сигнали за нарушение. Каква е ситуацията днес, ще ни каже Татяна Йорданова, която е на мястото. Татяна, слушаме те. Здравейте, тук в училището в село Буковлък кандидати цял ден обикалят между трите секции, като те твърдят, че го правят, за да видят дали има нещо нередно в подаването на вота. Всъщност обаче част от тях бяха с шапки, на които беше изписано името на партията, от която те са кандидати. Те не определят това като предизборна агитация по никакъв повод. Всъщност казват, че са забравили да махнат шапките си и по навик са ги сложили. Малко по-рано имаше и леко напрежение между един от кандидатите и човек, който подаваше гласа си, като не признават, че спорът им е бил заради изборния ден, а по-скоро казват, че имат стара вражда, но от това, което чухме от думите им, единият обвиняваше кандидата, че стои цял ден пред секциите. Чуйте обаче повече от днешният изборен ден, така както го видяхме с оператора Радослав Илиев. Шапката, какво ще кажете за нея? Какво да й кажа? Какво пише за нея? Това е... Не се ли води агитация от днешния ден? Да, той ми е мъртовчет и гласуваме за него. Вие агитирате сега да гласувате за него? Да, така. А това е незаконно в днешния ден. Какво? Незаконно е в днешния ден да агитирате. Не агитирам, аз тук съм, гласувах, сега ям и си отивам. Да, ма сте с шапка, която се води агитация. Да, махам ли? Не знам, вие ми кажете. Да, ти сложа на тебе, ако искаш. Ай, чао. Ма де да знам за кого гласувам, нищо не знам. Е как, на Онче Бонче ли? Какво е това Ончо Бонче? Как решихте за кого, в кое квадратче? Като ми панал отпред, това съм чертал. Еми ти така си дава гласа си за не се знае за кого. Па и не ми трябва да знам, майко.